Мадарският конник е средновековен барелеф, изсечен на отвесна скала близо до днешното село Мадара, североизточна България. Ако подобно съдържание ви харесва и искате още, може да ме подкрепите, като се абонирате за канала с камбанка и оставите едно лайкче на видеото. Благодаря ви за подкрепата, а сега нека започваме. Мадарският конник е открит за съвременната наука и е описан за първи път през 1872 година от Феликс Канц. Подобно изучаване на релефа изисква скеле, каквото е издигнато през 1895 година, 1905-1954. През 1905 година е изготвена гипсова отливка на релефа. Този исторически паметник представлява скален релеф или барелеф, изсечен през 7 век след Христа. Върху основната скала на височина от 23 метра, стръмни стъпала вляво от него водят до Мадарското плато. Конникът е вход надясно, близката до естествената големина извръхна дреха до коленете. С лявата си ръка държи юздите на коня, който е възседнал, а с дясната ръка хвърля късо копие върху поваления под предните крака на коня лъв. Зад гърба на конника личи високо облегало на седло от източен кавказски тип. Десният крак на ездача е пъкнат с стреме, а на гърба си конникът носи кълъв залог. Върху забитото в лъва копие личи знаменце, а зад коня има тичащо ловно куче. Отдясно на нивото на главата на коня е изобразен орел с разперени криле. Композицията, символизираща победа на врага, напомня триумфалните сцени в релефната пластика на Иранския изток и античните художествени традиции на тракийският конник. Скъпи приятели, такива красиви забележителности, ходчета на забух са сложени, за да изхвърляте вашия дух в тях, а не из красивата ни природа и около забележителности. Скъпи приятели, стигнахме до края на това видео. Ако ви е харесало и искате още, може да ми подкрепите, като се абонирате за канала с камбанката и оставите по един лайк на видеото. Благодаря ви и до следващия път. Чао, чао!